ли съм, ти се изкачва, ама те носи. Няма някакво долу да... Тук съм отскоса. Не. Ужас. Страшно. Ужас. Ето нагоре ще е по-такова. Мале. А представи си нагоре какво Да, защото не виждаш нищо. Не, Боже, след тази класа е проектирана точно за такива. Не съм ви казал просто ти. Ти е джип. Хайде, снимай така. Снимам. Аз постоянно снимам. Гледай какво става долу, гледай. Трябва да гледай. Гледай къде е служада. Кога ще гледаш? Ужас, така е Да, направо. тук гледай Дупка каква изкопана. дупка, какво нещо. Смятай. Не може нарочно да са го изкопали. Те минават тук и горското с дърва, свалят джипове, тя е... Да е по-екстремно. Колкото се може повече. И дъжкът завали, по-силен вода. Влачи надолу всичко. Какво е напред? Да. Аз стои, че гледам така телефона. Как си ударихме? Бутам така. Ма то, ти да не ме буташ. То няма как да я държа. Има свети ли? Заспивам. Айде, там да не Заспива ли той пък? Как ще спиш, бе? Как ще спиш? Сега не се спи. Няма да има. Иди всяка слезе в пицела и си има да правиш стереотипи. Ладно, заспи.